Браво на моите момичета. И моят син ще бъде много силен. Ефе, хайде, момчето ми, от 2 часа дъвчеш една хапка. Казах ви, не им давайте сладко преди вечеря, но сега апетитът им се развали. Госпожо Жучкан, искате ли още малко? Не, достатъчно. Много ви благодаря. Да ви е сладко. Батко, какво стана с онова момче? Пуснаха ли го? Процедурата започна, но не знам кога ще излезе. Дюнюш, ти защо не се храниш, мила? Не съм гладна, Лелю. Аз знам какво те мъчи. Да ви е сладко. Боже мой, какво стана сега? Пак ли проблем? Сердар беше прав.